Дами и господа, добре дошли на 11-тия концерт на най-готините пианисти. Както обикновено работихме много и с голямо желание. Подбрали сме интересен и разнообразен репертуар, който се надявам да ви хареса. Първо и за първи път на тази сцена ще свири една от най-малките ми ученички Лора Димитрова. Ще чуем Магаринцето с двуколката от Парашкев Хаджиев и Скрицино от Майка Пара. Днешния концерт ще чуем няколко произведения, включени в албума за деца от Пьотър Илич Чайковски. Първото от тях италиански песен ще изпълни Димитрий Тодоров. След него ще чуем Буйния ездач, което е част от детския албум на друг известен композитор Робърт Шуман. Thank you.
Анита Маджова е подготвила два минуета от австрийски композитори. Първи от Леополд Моцарт, а втори от Йозеф Хайдн. Този концерт сме подготвили няколко произведения от Самуил Майкапар. В началото чухме Скерцино, а сега Евелина Боянова ще ни представи Полка. След нея ще чуем песента на Чучулигата от Чайковски. Thank you.
Чайковски полка ще ни представи Никол Стоянова. Освен него ще чуем вариации от Фридрих Колау. Сладка мечта от Чайковски и вариации върху руска народна песен от Майка Бай.
Горо ще ни представи една от пиесите от детския албум на Феликс Мендерсон в Тълги. Особено горда с моите големи ученици, а тази вечер имаме и нова участничка сред тях. Теодора Вълкова ще изпълни пиано кавър на саундтрака на Енио Морикона от филма Мисията «Обоят на Габриел».
италиански пианист, чието композиции са широко разпространени по цял свят. Тази вечер ще чуем една от тях и Джорни в изпълнение на Живко Петев. Thank you.
произведение в оригинал е за струнен оркестър. Пиано транскрипция на Адажио от Албинони ще ни представи Ралица Илиева. Опус 69, номер 2, е композиран за соло пиано от Фредерик Шопен в далечната 1829 година. Предстои да го чуем в изпълнение на Димитър Карайлиев. Thank you.
твърде често изпълняваните за соло пиано. Светелина Иванова ще ни свири първа част на лунната соната от Лудвиг ван Бетховен. Thank you.
Концертът ни е в своя край. Последното произведение тази вечер е от Сергей Рахманинов. Представям ви Галин Петров, който ще изпълни прелюд в сол минор.